приятели от мен, както всички виждате, кокаина е разположен в кутии. Всяко от съдържа по 2 пакета с около 1 кг кокаин. Интересното е тук да се отбележи, че кутиите, освен че са на основата на пластмаса, са обвити с оловно фолио. Това нещо не е направено случайно. Контрабандистите са подготвили много добре и много хитро за своя ход, като са разчитали, че оловото ще попречи на мобилния рентген те да бъдат засечени и сканирани. Въпреки това, след като обектът е приведен за сканиране от мобилната рентгенова система, разположена на митниците на ГКПП Кулата, колегите са подходили изключително отговорно. Тук е важното обаче да споделя с вас и 2 основни причини, според мен, освен доброто взаимодействие, разбира се, които доведоха до този резултат. Първото е, че в последните 5 години държавата, пред лицето на агенция Митници, води много устойчива политика, първо по техническото обезпечаване на митническите пунктове и ГКПП-товете, където агенцията е част от отговорните структури. Вложиха се много пари в рентгенови апаратури. Рентген е закупен този специално преди около 3 години. Един от най-добрите по рода си, така че който готви такива актове, да има предвид, че техниката е добра. Другото направление, което се работи упорито в последните 5 години, вече дава така доста сериозни резултати, е това, че звеното, което